работя в тая фабрика и тая индустрия от 20 на 2 години. 2001, там са някъде 20 на 2 години. Развил съм се заедно с фабриката, с новите технологии, с новите изисквания пазара. Достигнали сме нива, които са на световно равнище. Естествено има пръст и техниката, но ние не сме останали назад с оборудването. Работим с най-съвременната техника, компютъризирана е техниката и лесна за работа и постигане на добро качество. В началото тръгнахме, може би, с 100 човека. В последствие се развихме, оборудвахме линии с много сериозна техника и достигнахме, ще ви изгледа, сега нямам точна информация за това, но 700-800 човека беше фирмата, която произвеждаше много сериозни количества и се изнасяше всичко за западния свят. Като качество също стигнахме много сериозни нива, бих казал световни нива. Работили сме с много сериозни марки. Марките няма да ги споменавам, но са били при нас и са си дали оценката за нас. В последствие вече нещата станаха така, че може би станахме малко скъпи вече. Много от тяхна страна, западния свят, искам да кажа, злоупотребяват с едно, как да кажа, казват, че ние нямаме добра производителност и затова нямаме добри доходи. Аз тук бих спорил с тия хора, защото ние сме достигнали качество и производителност, мога да кажа, на световно ниво. Така че това не е причина, това е само оправдание от тяхна страна. Просто ни се иска да заплатят достойно труда на тия хора. В същото време западния свят казва, че нивата или заплащането в България е много ниско. Стандартът на живота е нисък. И когато ние с нашия труд, с нашите знания, с нашите възможности си поискаме цената, справедливата цена, ние не искаме да злоупотребяваме с това. Ние си искаме нашето. Те просто се дръпват и си търсят някакви други причинки. Дразнихме понякога и това, как да кажа, лицемерие от страна на европейските държави, които гонят една, има зелени програми, такива програми, които в крайна сметка те позволяват на техните фирми да внасят материали и дрехи от трети страни, които са с съмнително качество и съмнителен произход и пластмаса. Което в случая вече така дразни. Но въпреки това ние продължаваме да се говорим. Ние си знаем възможностите, ние имаме техниката, имаме хората, имаме знанията. Въпросът е вече западния свет трябва да се осъзнае той. Защо трябва да изнасяме средства някакви в трети страни, когато средствата могат да останат в една Европа? Ето ние купуваме плотове от Европа, от Италия си взимаме плотовете, които са качествени, които са сертифицирани, които имат всички добри качества, но въпреки това търговеца, той си гони печалбата. По-му е лесно да вкара нещо пластмасово, да му сложи една 300% надценка и да си сгъне някакви парички. Докато при нас ние просто искаме да вземем парите за качеството и за качеството не само за материала, но и за качествената работа. За западния свят би трябвало да направят някакви ограничения на техните фирми, тия сериозните, големите фирми.
Трябва да ги ограничат по някакъв начин, да не... В крайна сметка ние търсим качество. И всеки един човек, той търси качество. Той иска да даде пари, но иска да го даде за нещо качествено, за нещо добро, за нещо хубаво, да му се радва. Когато вземеш едно сако, което е за никакви пари и се окаже, че е изкуствено, то няма душа тая дреха. Тя не е... Аз не бих облякал такава дреха. Да, трябва да има някакви ограничения, трябва да по някакъв начин да прекъснат това, как да кажа, за мен е лицемерие. По-скоро е лицемерие от страна на тия държави. Големи фирми, с които сме работили в момента, те започват да работят само с китайски материали, китайски плотове, което качеството е никакво. Те естествено се търсят печалбата. В България е имало една индустрия, за тая шивашката индустрия говоря, тя е била на едно много високо ниво, още на времето. Ние се опитахме по някакъв начин да го запазим и сме го запазили. Въпросът е вече от страна на държавни ръководители, на европейски ръководители, от депутати, от парламенти, не знам, някакви закончета трябва да излязат, за да се стопира всичко това, за да запази тази индустрия не само в България, и в Европа. И всичко това, което е било, пак да бъде. Защото стана едно, как да кажа, всичко изкуствено. Бих казал, че естественото си е най-добро. И то не е само в този отрасъл. Говорим за земеделие, говорим за други промишлености, които по същия начин са съсипани. И народа, който е бил тук, или тия 700-800 човека, които са работили тук, сега с много от тях се чувам, бих казал, че едно 50% от тия хора са вече навън. Защото на никого не мога да се сърдя, нито аз, нито който и да е. Човека има семейство, има си дом, който по някакъв начин трябва да го поддържа, трябва да си осигури децата, но не е добра политика това да тия хора да заминат с знанията, с моженето, с всичките си възможности, които са. Те са имали златни ръце тия хора, които бяха тук. И е много така болно ми е, защото са минали през фабриката и не само през тая фабрика, през много други, са минали много качествени хора, които в момента работят някъде на друго място и то не е на такава престижна работа. Те работят някакви професии, които са никакви в случая. Трябва да се направи нещо, тия хора да останат тук. Нямаме друг шанс и възможности.